някой зарежда отзад, май. Зад нас играч. Трима. Един умря. Трябва хилна. Един я падна. Това ми го закачили. Пата цели ми инвентар с кой 2. Едно. Имам само 7 патрона, брат, на абсурд. Аз се влизай. Нещо му не... Влезна, не мога ги видя. О, да. Аз съм на много малко, аз ще умра. Влизай си, отваряй вратата. Или там да е на граница. Дигни тъпия приятел, Алекс сам си. Нямам. Чакай, как те няма? Не, точно не то. Добре. Аз се бягай назад, килвай. О, падна един, а само един е, така ли? Един остава. Его. Умря. Долу дясно. Айди, бе.